Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Геополитически трусове, войната в Украина, шеметно поскъпване на електроенергия и горива, срив в управленската коалиция на България, нова обща селскостопанска политика, стартираща от 1 януари 2023 година, преработка на националния стратегически план съобразно забележките на Европейската комисия до началото на август, изнервени пазари и опасност от продоволствена криза, недоволство на фермери и преработватели от липсата на адекватни политики в тази наистина необичайно тежка ситуация. Как да се реагира в много кратките срокове, за да се вземат наложителните експертни и политически решения? Ще говорим с нашия гост Атидже Алиева Вели, член на Комисията по земеделие и развитие на селските райони на Европейския парламент. Здравейте, госпожо Вели. Добре дошла. Благодаря, госпожо Спасова. Здравейте. Така, с бесни темпове текат събитията в геополитически план и в България. Няма как трябва да се спрем на онова, което уж изненада беше, както казват журналистите. Има такъв народ, хвърлиха кърпата. Това е политически проблем, който обаче се отразява върху цялата икономика, както и върху земеделието, земеделско предаване. Как ще се отрази евентуално най-така лошия сценарий, песимистичния? Служебно правителство, нямаме парламент, а трябва да се гласуват закони, за да почне прилагането на националния стратегически план. Да, със сигурност една такава ситуация и политическа нестабилност няма да се отразят положително на сектор земеделие. Защото в момента тече одобрението на българския стратегически план, след което трябва да имаме национално законодателство, за да влезе в сила то от 1 януари 2023 година и да започне реалното прилагане на новите програми. Първо се надявам одобрението на стратегическия план да не се забави, българските власти да вземат мерки, така че поне одобрението на плана да бъде в срок. Ако няма Народно събрание, няма как да има закони, които да регламентират прилагането на новите европейски политики. Но и с това правителство пак нямаме предложения, няма споразумение за партньорство, което е основата на всички оперативни програми. Не се работи по нито една оперативна програма. И региони в растеж, и всички останали оперативни програми на Европейския съюз. Така че със сигурност, за съжаление го казвам, ще има закъснение на новите европейски инструменти в България. Той без това нямаше ли да има закъснение поради това, че забавихме предаването на първия вариант на националния стратегически план? Забавихме предаването на националния стратегически план с 2 месеца. Той беше предаден на 24 февруари. Да, в края на февруари. Ако това забавяне беше за сметка на качеството на националния стратегически план, щеше да е приемливо. Но съвсем скоро разбрахме, че комисията има доста коментари по българския стратегически план, които трябва да бъдат отстранени. Сега, нека да видим по закон как трябва да се движат нещата. Оттам ще стане ясно евентуално колко ще закъснее България с прилагането на националния стратегически план. От тук насетне вече тече срока, в който трябва да се направят корекциите в националния стратегически план, съобразно онези 405 забележки. Как въобще седат нещата за дебата, който трябва да се проведе? То също е регламентирано и това, нали така? Слушам ви. Така е, да. На 23 май България получи тези 405 коментара на Европейската комисия, които са сериозни коментари, те са съществени.
В триседмичен срок България трябва да отговори на коментарите. Веднага питам колко вече е от този триседмичен срок изтече. Ами те почти изтичат, мисля, че на 13 юни изтича триседмичния срок. След изтичане на този триседмичен срок, комисията ще публикува коментарите и ако България е отговорила, ще публикува и отговора на Министерство на земеделието. След което имаме тримесечен срок, в който да внесем съществените корекции. Защото, както отбелязах, тези коментари са сериозни. Те изискват и събиране на още данни, и попълване на слот анализа, и по-добра връзка и ефективност на екосхемите и на зелените мерки. Така че имаме доста работа по стратегическия план. Сметнато във времето, 13 юни, още 3 месеца са септември. Да, септември. Да. В най-добрия случай, най-рано, плана ни може да бъде одобрен септември и до края на годината след одобрението остава времето за работа по отношение на националното законодателство. Системите, информационна кампания и всичко, което е нужно да се направи, за да стартира успешно един програмен период. По отношение на прозрачността, всички държави са задължени да имат диалог с заинтересованите страни, да има публични консултации. Е, нали имаше тематични работни групи организирани? Да, има тематична работна група. Нейният състав е ясен, но очевидно консултациите в тази тематична работна група не са били достатъчни. Ние много късно в България тръгнахме да правим заседания на тематичната работна група. Въпреки всичко, в момента, ако България иска да бъде прозрачна, ако българското правителство иска да бъде прозрачно, тези 405 коментара можеха да бъдат публикувани веднага след получаването им. Има такава възможност. Швеция го направи, Дания го направи, Ирландия го направи, Финландия. В деня, в който тези държави получиха коментарите си, те ги публикуваха, след което започна публичното обсъждане на препоръките и на това какви мерки да бъдат предприети, за да бъдат подобрени националните им планове. Госпожо Велиум, истина ли обаче, аз не знам, че Европейската комисия дава възможност на всяко правителство да прецени дали ще публикува забележките, които изпраща към съответната страна или няма да даде така обществена гласност на тези забележки? Европейската комисия държи много на прозрачния начин на работа и Европейската комисия след изтичане на този 3-седмичен срок ще публикува коментарите. Вчера на 9 юни имахме среща с комисар Войчеховски, с представители на български земеделски асоциации и той каза, че на 13 юни предстои комисията да публикува коментарите за България. Независимо дали България до тогава ще е отговорила или няма да е отговорила, комисията ще публикува коментарите, така както го направи за всяка една държава от останалите. Така, доколкото схващам, в три области на страната трябва да бъде проведен дебат, така ли? Как въобще ще тече този дебат между различните асоциации и съответните промени, които се правят към плана? Ами, в зависимост от коментара, който ще се обсъжда или от групата коментари, защото те са по целите на общата селскостопанска политика, най-вероятно ще бъдат канени заинтересованите страни, засегнатите страни, но със сигурност трябва да имаме дебат. Като нуждата от този дебат е ясен и крайната цел и резултата от този дебат също е ясен. Да имаме стратегически план, който отговаря на нуждите на българските земеделци. Все пак фермерите ще го изпълняват. Разбира се, и в съответствие с европейските цели. Сега това не е толкова важно, но аз, да кажа, хем приятно се изненадах, хем малко смешно ми стана, че изведнъж, както не се публикуваха тия забележки, изведнъж така
изненадващо дойде решението, видите ли, за една пресконференция с журналистите, на които да им се разкаже за какво става дума. И то така в рамките на 2 часа трябваше да се организираме. Обявява се пресконференцията, след час и половина или два ли вече, не помня, трябваше да се търчи към Земеделското министерство. Как настъпиха тези метаморфози? Те са политически, вероятно. Вероятно, вече така се е знаело на къде отиват нещата с правителството, че ще има затруднение. Не знам, но както и да е. По-важно е друго. Трябва да се преразгледа свод анализа. Добре, хората, които са работили над националния стратегически план, не са ли знаели, че данните, които се използват, са остарели вече и не отразяват действителността в последните години? Защо сега чак се сетиха, трябваше Европейската комисия да ни напомня за това? Много интересно. По част от данните комисията приема обосновката на България. Да. По останалата част обаче имаме празноти. В друго отношение пък просто трябва да допълним това, което сме заявили, защото има несъответствие с основните параметри, които са заложени в регламента. Така че промените и допълнението ще бъдат в няколко посоки. Надявам се, наистина се надявам да се справим. Защото виждаме земеделците в колко трудна ситуация са. Наслагват се криза върху криза и просто имат нужда от европейското финансиране и от всички възможности, които ще предостави новия стратегически план. Ето интересен е друг факт, защото има много оплаквания от страна на фермери, преработватели, че нямало истински дебати проведени при подготовката на националния стратегически план. И изведнъж излезе информация, че госпожа Снежана Благоева е взела думата при срещата ви с еврокомисаря по земеделие и е изразила несъгласие с тези твърдения, че няма качествен дебат. По отношение на дебата, аз многократно съм заявявала, че дебата липсваше в началото на работата по националния стратегически план. След това, макар и късно започна, очевидно не е бил достатъчен. И то се вижда и от забележките, които получихме, и от оценката, която комисията постави. България е задължена по регламент да има публични консултации. Този въпрос беше поставен на срещата с комисар Войчеховски от всички асоциации. По отношение на липсата или на недостатъчно прозрачния и ясния дебат за бъдещето на българското земеделие. Комисар Войчеховски пое ясен ангажимент да провери дали България е спазила европейското законодателство по отношение на публичната консултация. И ще следи и сега процеса при промяната на стратегическия план, съгласно коментарите на Европейската комисия. Кои са най-важните забележки? Защото естествено от страна на политическото ръководство на Земеделското министерство се подчертава, че да, имало 40 от тия 405 забележки, които са по-съществени. Другите, видите ли, не заслужавали чак такова внимание. Да се спрем обаче, кои са тези най-важни забележки? Естествено, от правна точка, вероятно, трябва да бъде регламента за националния стратегически план. Да, регламента за стратегическите планове от правна точка. Факт е, че има много съществени забележки, има технически забележки, по които България трябва да доуточни или да отстрани, може би и грешки включително. Тези, които работят по стратегическия план, ще уточнят и ще мотивират предложенията. Но съществените забележки, почвайки от най-важната за мен,
е липса на синергия с останалите оперативни програми, с плана за възстановяване и устойчивост и въобще с всички инструменти на Европейския съюз. Ние с вас във вашето студио и преди сме разговаряли, че земеделието излиза отвъд общата селскостопанска политика. И за да използваме пълноценно възможностите на Европейския съюз, ние трябва да имаме силна синергия и допълняемост между тези инструменти. Това на този етап липсва. Обяснимо е, защото нямаме оперативни програми, нямаме споразумение за партньорство. Но не е нормално. Вторите по-съществени коментари са по отношение на изключването на определени сектори от подпомагането. Промишленото птицевъдство, промишленото свиневъдство. Съществен коментар има и по отношение на биологичното производство. Знаете, стратегията от фермата до трапезата цели увеличаване на биологичното производство до 25% на ниво Европейски съюз. Това не е достатъчно големи амбиции ли са заложени или... В момента в българския стратегически план сме заложили увеличение от близо 3% до близо 7% биологични площи, биологично производство, но не сме го обосновали. Аз считам, че имаме по-голям потенциал. Разбира се, в никакъв случай преминаването към биологично производство не трябва да става на сила. То трябва първо да е доброволно, второ да е пазарно ориентирано. Защото да, не можем да, да произвеждаме... Фермерите, да. Да са мотивирани, не можем да произвеждаме продукти, които след това не можем да реализираме. Освен това, друг съществен коментар по отношение на биологичното производство, вече по втори стълб, е обхвата на самата мярка. Българските власти казват, че по тази мярка са допустими кандидати, които получават директни плащания. Тоест, ние сме ограничили обхвата, докато в регламента няма такова изискване. Е, добре, хем искаме да увеличим биологичното производство, хем поставяме таван на директните плащания за биологичното производство. Да, да. По част от новите мерки, по част от екосхемите ни се губи интервенционната логика и ефективността и връзката между всичко това, което сме заложили. Така че има нужда да се преработи плана, за да бъде ефективен. Има забележки по отношение на инвестициите за преработка. Там отново имаме ограничение на обхвата. Имаме отправени коментари по отношение на определението за активен фермер. Нали, това са съществените бележки. Да. По отношение на инвестициите в селските райони, един много съществен пропуск, сериозен пропуск за мен в българския стратегически план, това, че липсва въобще широколентовата инфраструктура. Ние говориме за двоен преход, екологичен и дигитален, и не сме заложили широкомащабна инфраструктура. Да. И като казах иновация, дигитализация, така фокус в бъдещата обща селскостопанска политика и, както се казва, хоризонтален приоритет са те. Има ли някакви забележки? Защото за мен не стана ясен подхода в случая. Във всяка мярка ли трябва да преминава тази мотивация за прилагане на иновации и дигитализация? Или както е структурирана сега системата в Националния стратегически план? Ето административната там част. Дигитализираме. Но там насетне, кажете, има ли някакви забележки? Като хоризонтален приоритет би трябвало да има в всяка интервенция, във всяка мярка, във всяка политика. Така го разбирам, във всяка стратегия на България. Като че ли... Да, и аз не го видях. Със сигурност можем да бъдем по-амбициозни по отношение на новостите. Ние сме се примирили с това да правим това, което знаем от предишните програмни периоди, включвайки няколко нови мерки. И общия коментар на комисията казва именно това. Българският стратегически план не е достатъчно амбициозен по отношение на целите на Зеления пакт.
Това е още съществен коментар, който включва и иновациите, и дигитализацията, и всичко останало. Трябва да използваме периода, за да може да наваксаме това, което сме пропуснали да правим назад във времето. И с дигитализацията, и с развитието на новите технологии, и с обучението на земеделците. Защото за да вървим напред, трябва да обучим и земеделците да работят с тези нови технологии. Да, то само накратко. Всъщност, че е задължението да обучава фермерите? В момента, заради новите изисквания, задължението ще бъде включено в Националния стратегически план и част от бюджета трябва да бъде заделен за обучение на фермерите. По отношение на обученията също имаме забележки от страна на комисията в коментарите, защото ние отново залагаме изисквания, които ограничават обученията, ако един път земеделеца е минал обучение, след това да няма право в рамките на определен период, мисля, че беше 3 години. И комисията казва, предвид новите изисквания, предвид бързия темп на развитие на технологиите и въобще на новостите, може би е добре България да преосмисли това свое ограничение и изискване в тази интервенция. Така че държавата ще трябва да осигури и обучението, и информираността на земеделците. Така, много неща, като гледам, трябва да преосмисли България. Спираме за малко за реклами, да. Продължаваме. Има ли, госпожо Вели, забележки по отношение на това, че няма фокус в Националния стратегически план върху чисто нашинските така несъвършенства в земеделието, а именно липса на добавена стойност и ниска конкурентоспособност? Там как сме? Защото от една страна трябва да се фокусираме върху 9-те цели на Европейския съюз. От друга страна обаче трябва да има фокус и върху слабостите, които има съответната страна. Нали така? Да, така е. Важен елемент и важна промяна в новата обща селскостопанска политика беше гъвкавостта, която се даде на държавите. Защото различията и различните стартови нива са очевидни. Няма как една мярка да пасне за всички държави. Целите са ясни, но начина по който достигаме и вървим към тези цели са различни. Ние не сме съобразили регионалните различия, да, не сме съобразили тези слабости, които казахте, че имаме. И с добавената стойност, и с по-ниската конкурентоспособност. Нямаме ясен анализ по какъв начин директните плащания и инструментите. Всъщност там има ли забележки? Отворете една скоба за директните плащания. Да, само да довърша, да, дали по какъв начин директните плащания и въобще средствата по линия на ОСП ще гарантират доходите на земеделците. Така че наистина, забележките са в много, много различна посока. По отношение на добавената стойност, аз и в началото споменах, че по тази мярка също сме въвели допълнителни рестрикции, които комисията препоръчва да преразгледаме. По отношение на директните плащания и на обвързаната подкрепа и на всички мерки, които са от първи стълб, да, имаме забележки и те трябва да бъдат преработени. Екосхемите също, заради по-ниското ниво на амбиция. Гъвкавостта, за която говорих, ще излезе другата седмица една обща оценка на всички планове в Европейския съюз на комисията, но по предварителни данни в
28-те стратегически плана от 27-те държави, защото Белгия има два стратегически плана, има разработени 180 екосхеми. Виждате какво голямо е многообразието и колко са много начините, по които държавите са решили, че ще постигат целите на зелената сделка. Същото е и с интервенциите по втори стълб. Броя им е голям и варира в различните стратегически планове в зависимост от нуждите на България, в зависимост от нуждите на държавата. Добре, няколко думи и за така подчертана критика към системата АКИС, че не се използва достатъчно възможността, която дава тази система в България. Как трябва да се променят нещата, за да проявяват по-голям интерес фермерите към новостите и да се възползват от тази система? За мен на първо място трябва да бъде информираността. Ние нямаме достатъчно много информационни кампании, така че да знаят земеделците, ако използват тази система, какви ще са ползите за тях, какви данни. Липсва, това липсва. Включително сега нямаме информационни кампании за новата обща селскостопанска политика. Да, стратегическия план не е одобрен, но толкова време не използваме месеците, които имаме, да започнем да информираме земеделците, да ги подготвяме. От една страна, като че ли официално комисията не е обявила, че всяка страна членка трябва да пренастрои по някакъв начин националния стратегически план съобразно случващото се в Русия. Но пък сега в забележките виждаме, от една страна се казва, че трябва да се има предвид, нали, липсата на торове, препарати, поскъпване на енергия. От друга страна, обаче, като че ли някак си няма стимули това да се случи. По отношение на гарантиране на продоволствената сигурност, всяка една държава има препоръка да обърне внимание на интервенциите и мерките, които ще допренесат за гарантиране на продоволствената сигурност. Включително комисията препоръчва, разбира се, това е доброволно, в никакъв случай не е задължително, до 12% от средствата да бъдат прехвърлени към план за възстановяване и устойчивост, така че да се използват за преодоляване и на COVID-последствията, и на последствията от войната. Но пак подчертавам, това е доброволно прехвърляне на средства. Ние в нашия план за възстановяване и устойчивост не виждаме земеделието. Приоритетите са други. Земеделието не е сред приоритетите в плана за възстановяване и устойчивост, но гарантирането на продоволствената сигурност е коментар хоризонтален по всички стратегически планове. Какво представлява пакет 55? Защото говорихте за недостатъчно големи амбиции, залегнали в нашия план по отношение на зелената архитектура. Струва ми се, че този пакет точно с това е свързан. Да, пакет готови за 55 всъщност е законодателството на Зеления пакт, най-общо казано. Това са 14 законодателни акта, които ще гарантират постигането на целите до 2055 година. Те засягат всяка една област. Енергетика, земеделие, коли, ванове, авиация, корабоплаване, да не изброявам всички по-отделно. Основно земеделието е засегнат от единия законодателен акт, който е за земеползване, промените в земеползване и горското стопанство, разбира се, и с търговията с въглеродни емисии.
Този пакет 55 вече се гласува в Европейския парламент. Част от него. Тази седмица на пленарна сесия трябваше да гласуваме 8 от тези 14 законодателни предложения. Но групата на социалистите и групата на зелените не спази предварително постигнатото политическо споразумение, така че само част от предложенията бяха приети. Той касае въглеродното земеделие като практика и като устойчив начин и модел на развитие и касае намаляването на въглеродните емисии, съответно улавянето от почвата или отделянето им от почвата по отношение на земеделието. Да оставим малко време и за срещата на много асоциации български фермери и преработватели, мисля, че имаше там в Брюксел среща с комисаря по земеделие. Тази среща вие така подпомогнахте много да се случи. Какво всъщност, какви въпроси бяха, какви проблеми бяха поставени? Някои от тях поне не можеха ли на местно ниво да се решат? Защо трябваше медиатор, като че ли Войчеховски, да става между фермери и правителство? Това вид коректив ли е тази среща на липсата на прозрачност в България? Тази среща, факт, че е първата такава по рода си на български асоциации. Бяха земеделци, защото най-тежка като че ли е ситуацията именно при животновъдите и останалите земеделци, разбира се, нямаше преработватели. Остра беше нуждата от такава среща, не за да стане комисар Войчеховски медиатор, а за да чуе някои проблемите на българските земеделци. Е, защо те не се ли чуват тук от според вас, чуват ли се? Не, според мене, ако ме питате, трудна е чуваемост, може да се очаква от политическото ръководство там. Но пък, да знам, може да греша. Приехме последните месеци така наречената временна рамка за подпомагане заради войната в Украйна. Преди това имаше временна рамка заради COVID-пандемията и редица извънредни помощи, които да могат да подпомогнат земеделците в толкова труден период. Нито един от тези инструменти европейски не е стигнал до българските земеделци. Защо? За съжаление. Защо? Защото българското правителство не е предложило мерки. И толкова е тежко състоянието. Това е изключително тежко и на всичкото отгоре, пък да не се възползваме от тези мерки. В земеделския сектор голяма част и от животновъдите и от останалите браншове, защото имаше и лозари. Националната асоциация на зърнопроизводителите също беше на срещата. Животновъдството с доста въдства беше представено. Оранжерийните производители отчаяни са. Отчаяни са. Имаше остра нужда от тази среща, защото е въпрос на оцеляване. Всички го знаем, въпрос на оцеляване. И какво може Франция, да прави, господин? Полша, Испания обявяват поредни пакети от милиарди евро в помощ на земеделците си. И молбата на нашите земеделци беше комисар Войчеховски да намери инструментите, чрез които тези средства да стигнат до българските земеделци. Другата основна тема, която постави всяка една асоциация, беше липсата на диалог с правителството и липсата на прозрачност. Защото очевидно това е основният проблем, който води до всички останали. Е, добре, да има, нали, този национален стратегически план не може по закон да бъде утвърден от Европейската комисия, ако се докаже, че не е имало прозрачност и диалог. Да, така е. Тогава на какво разчита това правителство?
Така е. Този политически кабинет, да го кажем. Ами, трябва да питаме. Трябва да питате и вие политическото ръководство на какво разчита, но наистина няма как без помощта на държавата да се справят нашите земеделци. Задълбочаваме изключително много неравенствата. Тези огромни финансови ресурси, с които останалите държави подпомогнаха земеделците си, нашите земеделци вече не могат да говорят за конкурентоспособност, те говорят само за оцеляване. Точно. Разбирам, че България, наясно сме, че България няма толкова голям финансов ресурс, но трябва да има помощ. Понеже сме в края на предаването, аз имам един въпрос. Дали може, има инструментариум някакъв, чрез който господин Войчеховски да въздейства върху българския политически кабинет на Земеделското министерство, да се възползва, ако обича, от европейските средства? Това първо. И второ, там нашите фермери за сетен път са изказали недоволство, че са субсидирани далеч по-малко, отколкото старите страни членки. Какъв отговор можем да очакваме от Войчеховски? Да, изравняването на директните плащания беше друга тема, която коментирахме. Да. Комисар Войчеховски каза, че той е за изравняване на директните плащания. Кога ще стане това? Как? Очаква да се случи от следващата многогодишна финансова рамка. Следващата? Следващата, да. Защото тази вече е приета. Това какво значи като година? След 2027. Тоест, по рамката ще почне да се работи преди това, за да има яснота. Да, ще стане, но не сега. Да. Той в началото, по време така, на тази рамка, беше... Малко време не остава. Да, разбира се, беше съгласен, беше несъгласен, настояваше за изравняване на директните плащания, но в крайна сметка окончателната многогодишна финансова рамка се договаря в съвета, там където са премиерите и министрите. Да. Да. Добре, как да завършим с две изречения? Какво ще се случи с земеделието в най-близко време? Ако няма адекватни мерки на национално ниво, ще имаме продоволствена криза. Ще имаме продоволствена криза, ако няма адекватни мерки в земеделието. И не се възползваме от възможности, които се дават чрез европейски средства, веднага да влязат да, фермерите. Точно да, точно така, да. Да, много ви благодаря за и това участие. И аз благодаря.